Hadi laf. Başkan sana daha bir laf mı gerçekten? Haydi Zeynep. Ben kral çıkayım o yüzden. Artık ha. Здрасти, брат! Си направи едно много хубаво трипче до Бургас. Разбира се, чрез споделено пътуване намерих трима. Така няма как правилна сметка аз да плащам пълен резервуар. Просто не е рентабилно. По покана на големия български рапър Михаил Митев, така наречения Фо. Много се зарадвах, момчето ме покани. Фактически те ме поканиха за 2 дни. Още обаче не знае, че аз съм си взел багаж за 2 седмици и половина. Но се зарадвах, той човека си ги писа, поздрави ме за канала. Аз разбира се използвах момента пък да го поканя, да ми гостува в него. Пали мастрата, вземаме хората и смело към Изгрев. Бургас! Пълно издевателство. Просто не мога повярвам как стигнах. Климатика ми се развали, обаче е било над 32-3 градуса в колата. Тук бабите от споделеното пътуване почнаха припадат да спят с отворена уста. Аз мъка пия Red Bull, нищо не променя това. Ай сега ходим при нашия човек. Бам! Ден втори в Бургас, Чичо Мишо, който също е известен и като Фо, ме приюти и снощи почерпиха с една музакичка и сега отиваме да видим домашния любимец на семейство Митеви, който не е така традиционния, който може да бъде куче, котка или нещо такова. Ей, сега отиваме и Чичо Мишо ще ни каже точно. Чичо Мишо, кога отиваме да видим сега, бе? Отиваме при магарито, бате. Ей, гри, ще на магари да се пали. Ти защо имаш магари? Ами, защото всички други животи бяха заети. От колко време си фен на нас, да е, Чичо? Малко, както ще чуваме. Славната история, не съм пали на мачо. Тренирал ли си за тях? Така, че ще беше модерно, да. Беше ли голмайстор? На коя позиция игра? Голмайстор, по някаква случайна съм бяха този Михалов, който беше голяма грешка. Брато, пасваш. Честно ти казвам, не ми нанасяш напрежение. Факт е обаче, че си изключително хиперактивен. Това ми е първото впечатление. Малко ми тежи, аз почвам да отстъпвам. Чувствам се като някой твое протеже, което цяло мълчи и кима. Надявам се това скоро да се промени. Да мога да издам така гласец. Добре, от тук нататък мотвам. Да, това че сме да се не кажа, защото много хората се оплакат точно в мен, се разбира. А пък аз не мога да разбера как така, защото съм кошка, защото някакви си интернет. Маняк, ти се екипира това за мен ли? Да, ще може да се разбира. Ще направим. До колко килограма издържа? Нямам представя, това ще проблем. Правим с парди остри мишли, болната лирика ни зарази. Нашия приятел точно го изкараха. Сега Чичо Мишо или така речения Фо ще ни понаучи как да го яздим. Каза ми, че има доста опит в тази сфера. Аз обаче ще му снимам лицето отблизко и ще го разпитвам много провокативни въпроси. Значи на село съм, на село съм свикнал да падам от корицата, така че няма се отресняваш, ми боли. като натоварят с лама много късани, като 4-5 метра. Много приятно, като си легнеш, той помагарето се знае пътя. Кое е твоето село? Ами аз имам много села, съм дивсерен на България. Добре бе, Чичо Мишо, откъде е тази твоя любов към животните? Първо с ветеринарство. То не знаеш. Впоследствие гледам папагали има у вас, после ще ги покажем. Потушвам, че сме в една порода, чува ли си ли по-хоро? Животно при животно ти. Що си голямо животно, човек? Значи, заребих се да съм да следам за тяна медицина, обаче много бързо разбрах, че работа не е като изкопто. Нищо общо няма. Спасяваш ли малки котенци? Много. Осъзнаваш ли преди 10 години, като го правиш, че 10 години по-късно, да кажем, си един от най-разпознаваемите рапъри у нас? Аз си го правих преди 10 години, преди 20 може би, защото тази упаковка, която ще виждаш, но 30. Чакай. Аз много допусках, че си дав 50, ама младееш. Стара душа в нова упаковка е работа, разбираш? Майка Руца се казва преданието. Да от бричка. Де, викаш бричка ряпа да еде, тук някакви камили. Аз съм на някакво сафари, бе, брат. Това е някакво бургаско сафари. Точно в този момент, в който каруцата издруса много брутално, ми иде да те питам нещо по-философско. Даваш? Давам.
Какво те вдъхновява, брат? Ей, това е един много неочакван въпрос. Ти ми каза вчера, с нощи вечерта, че те вдъхновява нощта. Ами, дали че ме вдъхновява по-скоро, тогава ми е по-удобно да работя. Една рима на нокаут, избрасам се да правя остава в нас. И чувстваш ли се отговорен пред хората, които те слушат? Мислиш ли, че хората, които се разпознаваем и носят отговорност? Абсолютно да. Значи, има една приказка, съзнай света, в който искаш да живееш. Света го създават поколенията, ти възпитани такива са. Имаме една рима. Нали, народът е държавата, пък след това как кажеш държавата ни е така, помисли какво обвиняваш. Брато, антитрендър ли си? Правиш ли нещо някой път, за да влезеш в някоя топ класация? Чак анти не, но има похвати, които точно да не са неприятни, са нужни за пиара. И за да стигне песента ни до повече хора, защото в момента има поколения, които първа нали, са захващат да слушат музика и хората да студират. Трябва да имаш база за сравнение. Никой не може да каже каква музика да слушаш, но трябва да имаш възможността сам да се избереш. Следователно, ако нашата песен не е достигнала до тях, ние сме си свършили правилно работата по някакъв начин. Брато, много е смешно колко важни, сериозни, такива съдбоносни неща говорим. Тук на една каруца отзад някакви други същества реват. Ние се клатим. Че не ми трябва, ама взима ги. Утре знам, че пак ще е същото. Дори от алкохола за насирате и малкото лъкъл да ампутирате. Доколкото сега това разбирате. Утре знам, че пак ще е същото. Какво наядеме с мусака, спах на твои разноски? В момента, опа, ме возиш с магаре, оставя ме направиш песен, имам чувство. Че стане и това. Абсолютно се чувствам като някакъв търтей, човече. Еми, време е да поработиш, значи. Това е усиновеното от нас магаре Мирка. А да, това ти е домашния любимец, трябваше да стартираме с това. Да, това е нашата приятелка, която в момента е бременна и в момента... А ти като си толкова сътворен, що ли си го вземеш у вас? Нали е домашен любимец? Ами... То защото... всеки може да се държи магарето на 20 км от Бургас. Защото още не нямаме такъв дом. Но тук е създаден перфектните условия, не само за нея, за доста животните и че... Мишо, кой е мечтаният ти дом? Само не казва Изгрев Бургас. Ми той е до Изгрев, пак. В смисъл от друга страна на солнце. Искам да си направя къща. Има ли хора от квартала ти, които не те харесват? От квартала ми не. Всички те харесват. 99% успеваемост, така ли? Да, нещо такова, да. Ако има такива, които не харесват, те не ме харесват, защото всички останали не харесват. Но това в квартала било преди да става микрофон. Трябва да се изправя малко. Ще го сети да като на стран малко. Гърбът трябва да е стран, да не е такова шум. Ето, ето, да, да. Ако погледнеш на ляло, ако погледнеш на ляло, това сама ще се ляло. Ти е какъв съм рицар. Погледни на ляло, сам. И сега както ти е сама на ляло. Това е дясно, е, Мишо. Да, не, погледни на ляло. Мишо е над нещата. За първи път се качваш, ама за първи път, брато. А, не ми смисъл, не. Шили ме е бутал от товар, но това не се смята. Чувстваш ли като път? Не. Мога съм се качвал, но никога преди това не ме е дърпал един от големите български рапъри. Не знам беше кой беше, беше той, ама кого беше, ще се съм гърпал. Ето, хората така ще ме запомни. Спокойно, аз тук съм карал на балда, на сватби, изобщо не. Мислил ли си го това като за парт-тайм джоб? Не. Така да си доработваш. Мислил съм го да направя на някакъв екип, защото да не стане на мен екип. За хода, взимам пари да му покарам на бала, това означава да тръгна и да смотря по труд. Това е точно твой труд, моя екип в момента, Мишо. Ми, да, малко се обърнаха нещата. Ако за някой само думи за това, нека не слуша по-натарата. Много знае, че и без това, няма как да бъде крада. Може ли се качиш тук на рамото? Господи, колко е мекичко. Колко е мекичко. Латка. Колко е мекичко. Уникални са. Латка. То няма ногти, няма нищо. Виж какъв добър човек те представяме в канала ми. Да. Тук просто не, няма за какво се уловят, разбираш ли? Няма да ти повярват. Да. Какви за тези звуци, де ти да. Ако го научиш това да плете по ловери, знаеш колко ще скъп. Виж как се дърпа ръката. Да, гледай как ме. Не мога да разделя, бе. Остава само да може и да готви, наистина си го взема на место жена човек. Това не знаеш, вчера дето плясна от тата по газе казва, ех, да можеш и да готви жена. Гадняр. Топ ли да ти? И къде ти, дебеле? Дебело? Искаш ли, шо? Джефри. Джефри ли? Виж. Да. Директно. Браво, ето. Как си, Робет? Я. Ти на салата ли мина?
като човек я те гледа да малко само. Приличаме ли си, бе? Да. Няма страшно, аз съм от който. Няма ли, видеш ли това? Хляб искаш ли? Ай, ди гъмзи. А, гъмзи. А, гледай го ти. Ето ти на врата. Ето за най-пас. Къде ходиш ти? Това е Джефри. Ти си мой човек, ето ти малко да си хъпва. Виж го прави, виж го прави. Съгорят, виж тук на работа. Много голям маняк, направо вече край. Вече имам връзка. Даже те целува. Аааа, много маняк! Много си готин. Аааа, къде ли искаш, бе? Педалче. Ей, ти си моята маймуна вече. Качи се на глад, айде, качи се. Ох, че издърши шапката. Взети шапката ли? Взе, да. Трябва да се кафе на нея. Ела пак, кой ела, че беше много яко, ела. Ела ти сам да бъдеш, ела ти да бъдеш.